Говорейки за синтез, няма как да не акцентираме на семплинга и съответно инструмента, който използва този синтез, наречен семплер. Той най-често представлява хардуер или софтуер, който цели да пресъздаде wavetable синтез, но на по-различно ниво, използвайки по-голям ресурс в повечето случаи за пресъздаването на звуковата вълна. Използва се същата техника като при предишният ви синтезатори, но за разлика от тях, той не е лимитиран от така нареченият wavetable или ROM, а разполага всичките семпли в паметта, т.е. в RAM-та, която може да бъде изтривана или запълвана отново с други семпли. При включването, семплер обикновено не съдържа никакви звуци в RAM паметта. Те трябва или да се запишат от харддиска или от CD-ROM-а, или да се семплират наново. Запазването на харддиска позволява натрупването на големи банки, удобни за използване най-често при работа в студио. Семплерите са най-подходяща опция за репродуциране на акустични инструменти. RAM паметта, която е налична в един такъв инструмент, е в съотносимост към дължината на семпъла, който може да бъде записан. При тези инструменти може да се семплира на всеки един клавиш различен звук или дори по няколко такива. По такъв начин, ако едно пиано бъде семплирано тон по тон, качеството на звука на този инструмент би бил несравнимо по-висок, отколкото ако се използват синтезатори, базирани на wavetable синтез. Подобно на тях, така и тук, семплите могат да бъдат модифицирани посредством филтри, обвивки и ефекти. В съвременните продукционни студия, софтуерните семплери напълно изместват своите хардуерни предшественици. Причината за това е голямата памет, с която разполагат съвременните компютри. Такива софтуерни семплери са Contact и Giga Studio, като разбира се има и редица други със своите индивидуални предимства.